В емисията ще видите: бургаски пазари с празнична визия и атрактивни предложения за клиентите си. България се включи във всички санкционни режими, заяви президента Румен Радев на Дмитро Колеба. Празничен великденски концерт на Държавната опера в четвъртък. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. България се включи във всички санкционни режими, въпреки последствията за нашата страна. Това каза президентът Румен Радев по време на срещата с министъра на външните работи на Украина Дмитро Колеба, който е на посещение в България. Министърът на външните работи на Украина Дмитро Колеба от своя страна каза, че Украина оценява, че България се е включила към някои от санкциите и разбират, че това вреди на българските икономически интереси. Той отбеляза, че в интерес и на Украина, и на България е районът на Черно море да бъде район на просперитет. Особено сме загрижени за хода на настоящите военни действия и заплахата за цивилното население. Точно в зоните на военни операции попада и многобройната българска диаспора, каза още президентът Радев. Държавният глава увери, че България ще продължи да прави всичко възможно и да оказва пълна подкрепа на Украина в рамките на нашите възможности. Българите отвориха домовете и сърцата си за украинците. Над 91 000 украинци са у нас. Много украински деца посещават български училища и детски градини. Готови сме да възстановим програмата за лечение на украински военни, добави президентът. Цените на горивата в България са едни от най-низките в Европа. Това подчерта премиерът Кирил Петков след среща с представители на Българската петролна и газова асоциация, както и с търговци на горива на дребно. Диалогът трябва да продължава, за да има конструктивни действия, тъй като това е световна криза, през която трябва да преминем заедно, допълни министър-председателя. Много е важно, защото от сутрин до вечер се говори колко са високи цените, но всъщност това, което не се говори достатъчно, е как е възможно ние да сме единствената страна в момента в Европейския съюз, на която битовите потребители да не им се качи цената на ток. Как е възможно българското правителство да даде 4 милиарда за помощи на бизнеса за ток, включително и на бензиностанциите, и да се опитаме да смекчиме удара. Днес се изплащат по 70 лева на всички пенсионери. И всъщност някак си се загубват тези съобщения, докато и че в момента имаме най-ниската цена на горивата в Европа. И аз много се надявам, че потребителите, въпреки по-високите цени, ще могат да разделят разликата между какво се случва като крайна цена и какво ние правим като правителство, за да омекотим удара, който се случва в цяла Европа. Програмата за енергийна ефективност, финансирана от плана за възстановяване и устойчивост, е одобрена и ще бъде отворена във втората половина на годината. Това съобщи кметът на Бургас Димитър Николов. Този път ще се изисква по-голяма активност и от институциите, и от етажната собственост, посочи той. Възможностите за финансиране по мерките на плана за възстановяване и устойчивост ще бъдат много повече и много по-мащабни, посочи кметът Димитър Николов. Финансовият ресурс е близо 1 милиард и 200 милиона лева без ДДС. С голямо нетърпение очакваме обявяването на самите вече конкретни стълбове в плана за възстановяване. И имаме идеи, освен за общинска инфраструктура, читалища, спортна инфраструктура, обществени сгради. Но нека да видим критериите, по които ще можем да кандидатстваме. Имаме готови одобрени технически проекти, за да можем да ги адаптираме така, че община Бургас да получи максимален брой точки при оценката на конкретните инвестиционни проекти. Това проекти за обновяване, подобни на този или различни? Подобни проекти, но плана за стане много по-мощен като финансова програма. Да. Той ще даде възможности за много по-голямо разнообразие за въвеждане на мерки по енергийна ефективност, така че чакаме с нетърпение вече конкретните мерки и управляващите органи и министерството.
Министерство да обявят старта на инициативата. Относно новия етап на санирането, гражданите, за да могат да кандидатстват, трябва да имат обследвания за енергийна ефективност на сградата, в която живеят, техническо обследване на сградата и технически паспорт. Това е минимумът от изисквани документи за подаване на заявление. Според насоките, които са публикувани, заявленията, които са подадени до март 2023 година, ще получат 100% финансиране на дейностите за обновяване на сградата. Заявленията, подадени след това, до декември 2023 година, ще получат 80% безвъзмездна финансова помощ за саниране, което означава, че сдруженията на собствениците ще трябва да дофинансират мерките с 20%. Празнично украсени и с атрактивни предложения, най-големият бургаски пазар Краснодар очаква своите клиенти за Великден. Всичко необходимо за традиционната великденска трапеза на едно място може да откриете тук. Бургаски пазари осигурява чистота и празнично настроение за всички. Посетителите на бургаския пазар Краснодар вече усилено пазаруват всички необходими продукти за великденската трапеза сред празнично украсените щандове. От година насам на входа на пазара е отворен и информационен център за работа с клиенти и граждани. За удобството на гражданите бургаски пазари организира на първи административен етаж информационен център за работа с клиенти и граждани, за да може по всяко време клиентите и гражданите на Бургас, каквито запитвания, въпроси идват, ние да реагираме веднага. Редовните посетители на пазар Краснодар знаят, че тук винаги могат да намерят пресни български плодове и зеленчуци, които вече са в изобилие. Производителите трябва да се поощряват българските, но не само за това. Качеството е хубаво на българското агнешко месо. Много вкусно, ароматно. Защото стоките са пресни, приятно е да пазаруваш тук, хората са дружелюбни и за това. Просто устройваме да дойдат тук и да се пазаря. Не само зеленчуци, плодове, използвам рибните магазини и така. Защото хората са любезни, подредено. Дългогодишните продавачи на пазар Краснодар предлагат за Великден прясно месо, българско производство с гарантирано качество. Традиционните за великденската трапеза агнешко и свежи салати се предлагат с изпитани рецепти за приготвянето им по традиционен български начин. Предлагаме им хубаво прясно месо, то се е лично наше месо, наше производство, наши са агнетата. Може да го направиш с панак, агнешко. Може да го направиш печено. Правиш си порцийките, подправки му слагаш, солчица там, чубричка, увиваш го с... има един стениол за пекане. И във фурната го запичаш. И искай червено вино. Марули, салатки, нали? Салатки, репички, лук, чесънче, варени яйца. И може и домати и краставици. Това е най-добрата салата. Аз само шопска салата харесвам. Друга салата не. Да. Великденската, марулите, за яйцата. Това са моите салатки, лично аз си ги гледам и мога да гарантирам качество на 100%. Красивите шарени чадъри са запазената марка на пазара, за да повдигнат настроението на пазаруващите бургазлии. За великденските празници бургаски пазари за пореден път искат да създаде слънчево настроение на своите граждани, наематели, партньори. Затова сме направили специална украса, защото наред с тежката зима, която изкарахме, всички имаме нужда от настроение. И по този начин ние да създадем бургаски пазар, да създаде такова приятно място за пазаруване, където хората с удоволствие да дойдат, да напазаруват и да се радват на атмосферата, с която ние ги заразяваме. А за великденските празници пожелавам на всички много любов да има в сърцата им, здраве, късмет. Нека да се радват на това, което имат и да очакваме, че ще получим това, което искаме. Нека светлината в душата да навлезе на всеки. И оттам насетне да потръгнат страхотни и прекрасни неща към всеки дом. Дружество Бургаски пазари предлагат на своите клиенти винаги пресни хранителни продукти, родно и чуждо производство на достъпни цени.
Ръководството на Бургаското дружество редовно извършва реконструкция и модернизация на пазара, а инвестиционната политика на дружеството е насочена към изграждането на нови районни пазари и подобряване на условията на съществуващите. В непосредствена близост до пазара се намира и паркинг за служебни автомобили, от който бързо и лесно може да се достави прясната продукция до щандовете на пазара. На 21 април, четвъртък от 19 часа, Държавна опера Бургас ще изнесе празничен концерт, посветен на най-светлия християнски празник Великден. Зад диригентския пулт застава именитият маестро Йордан Дафов, който е носител на наградата Златен век на Министерството на културата. Талантливият и уважаван диригент е сред изявените дейци, отличени за приноса си в развитието на културата и утвърждаването на националната идентичност. Солисти на мащабния празничен концерт в месата от Йозеф Хайден в четвъртък ще бъдат Мария Цветкова Маджарова сопран, Калина Попова мецо сопран, Яни Николов тенор и Костадин Мечков бас. Концерт майстор е Ваня Златева, която наскоро бе удостоена с най-високото отличие на Съюза на българските музикални и танцови дейци – кристално огърлие. Във великденския концерт участва и хорът към Държавната опера в Бургас, диригент Невена Михайлова и детски хор Милка Сто. Младите певци от хоровата формация участваха в края на март с голям успех в постановката на операта «Кармен» от Жорж Бизе на бургаска сцена. Програмата на симфоничния концерт на 21 април в залата на операта ще прозвучат симфонична интерлюдия «Вълшебствата на Великия петък» из операта «Парсифал» от Рихард Вагнер, симфония номер 21 от Волфганг Амадеус Моцарт, интермецо из операта «Селска чест» от Пиетро Маскани. Като празнична ода на концерта ще прозвучи Нелсън Меса от Йозеф Хайден. Цветен Велики четвъртък очаква бургазлии на часовника. На 21 април в 12 часа и 30 минути в градинката до часовника ще заработи Великденска багрилница, организирана от Община Бургас и Регионален исторически музей. Жените от Народно читалище Васил Левски от Горно Езерово и Народно читалище професор Асен Златаров ще покажат автентични техники за боядисване и украсяване на великденски яйца. Според народната традиция, боядисването на яйцата се ръководи от най-възрастната жена в къщата, а децата гледат и помагат. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!